Здравейте! Предлагаме нова оферта от автокъща Аутоактив за VW Бора. Колата е нов нос. Много запазен автомобил, 1.9 TDI. Хубавия мотор, 101 конски сили. Колата няма проблеми, няма корозия. Здраве, с хубав свят сребрист металик. Бора Авант изпълнение комби. Вътре с новия трилъчовия вулан, с L стъкла 4, с хубавите салон, който е с отстрани облегалките. Запазен автомобил, който си заслужава. Сребрист металик. Железно окачване, което също е добре, не е алуминиево. Вътре на таблото е с новите рингове. Възможна проба с дилърски номера на автомобила. За повече инфо относно параметри и цена, моля на посочения телефон. Желая хубав успешен ден от автокъща Аутоактив.